Аз се казвам Димитър Куманов, един от хората, които са писали винаги доброволци за оценка на повредени сгради след силни земетресения, като тук искам да споделя с вас някои неща, които ми се струват изключително важни. Опита ми беше 2 месеца и половина като доброволец в Перник 2012 година и 3 седмици в Дурас в Албания, само че аз бях в Тирана. 3 седмици след земетресението 2019 година, където тук има някои хора, с които даже бяхме заедно. Но аз там седях най-дълго по някакви причини. Опит ужасяващ получих от това нещо. Сега, големия проблем, на който аз искам да обърна внимание, без значение дали ще ми тръгне презентацията или не, е, че тия хора, които отиват там да участват като доброволци в оценка на повредени след земетресения сгради, дори не съм сигурен дали осъзнават те самите какви отговорности поемат, а да не говорим държавата или пък организациите, които са ги пратили, тъй като тия хора всеки ден през деня се срещат с стотици хора, оценяват сградите им, в какво състояние са. Голяма част от тия сгради са повредени, но не паднали. И тия експерти трябва да кажат на тия хора, които са обитателите на тия сгради, дали те до вечера могат да спят с децата си в повредена сграда, в условия на непрекъснати афтершокове. Сиреч, това май няма тръгне. Баси. Както и да е. Жалко, защото исках да ви покажа един куп документи, тук и европейски национални. За сега едно от нещата, които могат да се кажат категорично от моя гледна точка и опит, е, че готовността за реакция на държавата ни след силни земетресения е равна на кръгла задраска на 0. Абсолютно не сме подготвени. Същото е нивото за реакция в Европейския съюз. Изписани са такива един куп документи, които в очите на Европейския съюз показваме, че имаме някакви активности на темата сеизмични рискове, но най-важното какво да прави държавата, когато имаш земетресение с жертви, пострадали и разрушени сгради, в България никой не знае. Кашата беше абсолютна след земетресението в Перник, тотална никаква организация въобще, нямаше дори готови протоколи, някакъв темплейт на протоколи, които да се попълват, когато се оценяват такива сгради. И освен това, давам само един пример за супер лоша организация. Отиваме, ние бяхме екип от 2, отиваме да оценяваме една сграда, която е голям панелен блок. И какво да видиме? Пред сградата още 10 екипа, защото са изпратени такива екипи да оценяват един апартамент, не сградата. Такава беше организацията. И тогава ние се разбирахме кой ще остане от тия екипи, който първият дошъл, разбира се, а другите да ходят нещо друго да правят, защото си губим взаимно времето. Или Мещица, селото, отивам аз да оценявам една сграда само. В това време гледам съседната сграда, я оценява друг. Аз след Мещица трябва да отида в Батановци и да се разходим по една сграда, при положение, че трябваше... Тръгна. Сега как се мести само? Мести ли се? Сега, второто нещо, аз много се извинявам, но аз съм последният, който разбрал, че това ще бъде на български, но аз ще ви кажа 2 думи, какво пише, и то е ясно. Добре, аз там с копчето. Чакай, копчето return ли да натискам? Така, значи, по тия въпроси, най-големият проблем е, че тия хора, които оценяват сградите за 1, 2, 3, 5 часа или половин ден, тя нямат никаква нормативна база, на която да стъпат. Нямат правила, които да следват, но тия правила да бъдат с нормативен характер. Така че, ако си ги спазил и после сградата през нощта падне, да кажем, има жертви, това да пази гърба на тия, които са оценителите. Защото иначе аз отивам и разглеждам една цялата сграда напукана и казвам, ще спите нощеска, обаче тя може да падне и на другия ден. Аз отивам в затвора, въпреки че съм отишъл като доброволец там. На тази тема има един европейски документ, Field Manual, ръководство, наръчник за оценки след земетресения, пострадали сгради. Този документ съм ви написал
извадил някои цитати, че съгласно калифорнийския закон, тези работници, които участват в бедствия, не са платени такива работници по защитата и като такива те трябва да вадят ползи от същите привилегии, които и официалните държавни органи ползват. Но най-важното е това, че съгласно закона нито един такъв работник, който оперира по признание на държавна организация в критична фаза, може да бъде преследван за повреди и жертви включително и смърт от неговите действия като такъв доброволец в такива екстремни ситуации или от пропуските, които е допуснал, освен ако не е направил нещо нарочно. Това го пише в калифорнийския закон и това е нещото, поради на което хората там стъпват, за да отидат доброволци. Защото тук съвсем реален риск има да отидеш доброволец, още първия ден да кажеш спете в тази сграда, авторшок е събари, на другия ден да отидеш в затвора. Същото го казват и за Италия. В Италия е различно от Калифорния и пише изрично, че ще ги преследва закона, ако нещо са объркали. Това го пише в официалния документ ръководството на Европейския съюз. Сега, в ситуация на непрекъснати авторшокове и едновременно с това всеки следващ авторшок допринася за деградацията и на носеща способност, и на коравина, и на дуктилност на сградата. С всеки следващ шок тя отслабва. И ние трябва да кажем тия хора, които отиват, дали тази сграда продължава да може да бъде използваема. И най-интересно пише в този документ, за да видите на какво ниво са разсъжденията, че се предполага, че трябва да знаеш максималния интензитет, който се очаква в района на сеизмичната поредица, т.е. да знаеш какъв интензитет може да бъде използван като референтна точка, за да формулираш дали е използваема сградата. Значи, това, което те ни казват, е, че едва ли не, аз така го разбирам поне, че когато ти ще оценяваш една сграда, ти я оценяваш съобразно възможностите и да издържи земетресение с ускорение близко до максималното референтно ускорение за района, в който се намираш, което е пълен абсурд, тъй като дори първоначалното земетресение, което е повредило сградите, може да не е било толкова силно, а всеки следващ авторшок, и това е нещо, нашата голяма надежда, като ходим на такива места, всеки следващ авторшок ние се надяваме, че той ще бъде по-слаб от предишните. Само че и това дори не е 100% сигурно, тъй като имаше преди 10 на години в Италия земетресение, което вторичен трус беше по-силен от първия дори, а в Турция се случи 7,8 ли беше през нощта и 7,6 в 11 часа на обяд. Така че дори на това не може да се разчита, че поредицата ще бъде с намаляващ интензитет. Но все пак е статистически най-често срещаното нещо. Но така или иначе, една сграда, която е напукана цялата, аз ако трябва да оценя спрямо максималното референтно ускорение за района, тя априори трябва да каже за всички такива сгради, че трябва да бъдат евакуирани. Те априори не могат да издържат това, с редки изключения. Така че това го пише там, само че то не е вярно. Сега, много важно нещо за отговорностите. Освен дето не трябва да причиняваме щети на хората, като кажем, че ти можеш да спиш и тя сградата не трябва да пада по следващите авторшокове, освен другото, с нашето поведение ние не трябва да предизвикваме паника. Ще ви обясня как става това. Един квартал с 50 еднакви блока, една и съща система, тухлени стени, 4-етажни, без стоманобетонов скелет, всичките напукани еднакво. Аз гледам днеска първия блок от тия, 20 дена след земетресението, отивам да го гледам, той целия напукан. Всички други блокове в района знаят, че този ден този първи блок ще бъде обследван, а техните могат да им дойде реда след 2 месеца.
Обаче аз като кажа за един блок днеска, че той трябва да бъде евакуиран, другите блокове в квартала няма кой да им го каже това. А тия хора няма да ви кажа в какво психическо състояние са. И когато направиш нещо нередно в тази посока и им вкараш допълнителни страхове, ти може да стане така, че при следващ афтершок някои от тях да почнат да скачат от прозорците. Защото те знаят, че същата сграда е евакуирана, а техните не са. И тогава става много интересно какво ще се случи, когато те са изпускачали от прозорците, а нито една сграда не е паднала. Ти си предизвикал паника, от която има жертви и от това пак може да отидеш в затвора. Това е крайния и за това трябва да се внимава страшно. За подготвеността на Европа, за да не забравя, само да ви кажа, тук с поне двама души виждам, бяхме заедно, вечерта, когато отивахме в Дура с трима, ни инструктираха следното, след което аз спрях да слушам. Дойде някаква експертка от Европейския съюз, който там организирал всички действия. И тая експертка в кавички ни каза нас две неща. Първо, за всяка сграда не повече между половин и 1 час за оценка. Това е един огромен блок, трябва да го оценя за 1 час според експертите. И точка номер 2 беше, което е изключително важно и много характерно, не трябва да подписвате протоколите. Въобще. Диктуваш какво да се пише, аз го диктувам на английски, човека го пише на албански и не се подписвам под протокола. Обаче, да ви кажа какъв проблем има. Тия 200 души, които са събрали, те освен, че са оплашени, са и страшно ядосани на общината за това, че държавата, че не е реагирала, 20 дена никой не идваше, отидат при тях след 2 месеца. Наистина психическото им състояние е страхоужасяващо и то влияе и върху тия хора, които всеки ден се срещат с тях. И накрая какво? Сега аз излизам отвънка и диктувам на този, който местния дет ме води от общината, му казвам така и така, сградата напукана алабала, но може да се спи, нали, без да има гаранция, че ще издържи афтершок по-силен от последния. И той го пише това, но аз съм писал може да се спи вътре. И пред тия 200 души той ми дава протокола и ми казва, ай сега подпиши си, аз казвам, няма да се подпиша. Значи искам да ви кажа едно от най-важните неща, тия хора там трябва да имат доверие на това, дето ги разправят тия работи пред тях. И като им кажеш, няма да се подпиша, може да си изядеш и боя, между другото. Сега това е моя ужас, тая сграда, няма време да си спеста малко. Това наистина го сънувам от време на време тази сграда, но ако остане време накрая ще кажа. Същата уж така на външен вид нищо и няма. Само да ви кажа, че тази сграда, това беше масов проблем и другите могат да го потвърдят. В Албания бетона беше клас неизвестен под 10. Якостта бетона ужасяващ, ще го видите малко по-натам. Ето ви, това извън основната ми тема на презентацията, но тук съм сложен снимки на един колега, не са мои, на един колега, за да ви покажа колко е важно детайлирането в стоманобетонните конструкции. Виждате там, това как свети поне, свети. Тук виждате, че колоната се е изрязала някъде горе, стремената не са супер нарядко, но се отворил стремен, на което аглите не са анкерирани по 45 градуса в бетона. Просто са били отвънка. И тук колоната се реже, като ясно като бял ден да видите качество на бетона. То като кал. И аз на тази сграда високата, с такова качество на бетона, съм казал хората могат да спът нощеска, защото то освен всичко друго, аз като конструктор много ми се иска всяка сграда, която е напукана, да каже евакуирайте. Обаче града няма как да посрещне всички навънка. Системите на града не позволяват такова нещо. Ето ви, примерно, с такива повреди, аз не казвам, това не са мои казуси, разбира се, но аз не казвам с такава повреда сградата трябва ли да се евакуира или не трябва. Това е въпросът за това, който би ходил на такива оценки да знае. Какво трябва да се прави от държавата ни, защото сме гола вода, абсолютно не сме готови, ама тотално за реакция от земетресения. Никой не знае какво да прави, а трябва всеки човек да знае при земетресение, както е в Япония. Всеки човек знае, удря земетресението, аз отивам там и почвам с това и това да правя, след като спаси себе си. Защото между другото, една от основните препоръки, първо спасяваш себе си.
Даже не децата, не други, защото като се спасиш, ти после можеш да помагаш, а като те смачка, няма да можеш да спасиш и децата си дори, колкото и да е интересно това. Но, значи трябва да има тотална държавна стратегия, какво да се прави след силни земетресения, каквато нямаме. 2020 година, като се върнахме, не знам дали има тук някой, бяхме на среща УАСГ, Камара и така нататък в Министерството на вътрешните работи. Бедствия, авария, бяха дошли пожарни, всички държавни органи, им казахме, трябва да се прави това. И те казаха, почваме да го правиме и после нищо не направиха. Единия като оправдание казуса беше, че 20 на ден след това дойде COVID-кризата и всичко забрави. Но пък интересното е, че малко след това имаше земетресение в Хърватска с жертви и аз после на една конференция във Велико Търново имаше хора оттам, които ни казаха там, че след земетресението в Хърватска 2020 тия неща те са ги правят, започнали да ги правят, вероятно вече са ги направили, а ние нищо от земетресението 2012 в Перник не научихме. Та тук едно от нещата, пълна стратегия. Разбира се, трябва да има специализиран отдел към Комисията по бедствия и аварии, който да се занимава само с какво се правим, да се подготвяме за земетресенията. Не, че сега ще правим нещо. Трябва да има създадени списъци от доброволци, примерно, които да отиват да оценят тия сгради, повредените след земетресение, защото те трябва да ходят заедно с спасителните екипи. Трябва да има спасителен екип, такъв експерт, който да му каже на това, тук може да влезеш там, не може да влезеш, защото иначе може да се завреят от друса и да свършим и с спасителите. Включително и града трябва да е подготвен. Например, къде ще отидат лагери, къде ще правим лагери в града? Отговор е прост, парковете. Ама за да мога да направим на поляните в Южния парк, примерно, трябва да е закарана вода, ток и канал. Това не струва нищо в момента да го направим. И така нататък. Като все пак да имате предвид, че наистина един от големите проблеми в Перник беше отчетливо това, че хората са страшно ядосани, освен всичко друго, защото държавата абсолютно не е готова, а па Бойко Борисов примерно им каза първо, ние ще ви възстановиме всяка сграда. После някой му каза, бе, човече, това нямаме кинти за тази работа. Той тогава каза, ами ние ще възстановиме само тия, които са законни и са единствено жилище. Демекс проекти и разрешения за строеж и ала баба. Обаче някой му каза явно, ние и това нямаме пари да направим. И той тогава каза, вие що не сте се застраховали, бе? На всичките. Това е подготвеността ни на нас. Да не говорим, че после измислиха, че всички трябва да се застраховат задължително, което беше друга мега глупост, но дълга тема. Сега, много важно. Нормативен документ с характер на общ административен акт, който да е инструкция какво да правят тия хора, като отидат там да оценяват. За да им пазиме гърбовете, защото след като първият такъв влезе в затвора, после няма да има ни един желащ. Да не говорим, ще ви дам още един пример за подготвеността. Албания земетресението, ние отиваме на 10-тия ден, преди нас имаше от Южна Корея. Значи тук в Силистра, ако стане земетресение, аз съм сигурен, че от Южна Корея пак ще са преди нас. Така. И сега другото, което казах, че те като доброволци не трябва да носят отговорност и освен другото трябва да са застраховани. Аз отивам в сгради да се завирам в сгради, които са повредени и трябва да имам застраховка за това нещо, защото може и на мен да ми падне на главата. А накрая ще ви покажа тук. Ето тук как изглеждат турските специалисти в Албания, които бяха. Всичките екипирани с едни и същи дрехи, знамената, работи, с оборудване, с чантичка, с инструменти, които трябва. Аз забравих, но трябваше ви донеса най-важният инструмент за такива обследвания. И то е един пирон 16, защото с този пирон можеш да провериш през мазилката дали е бетон, дали е тухла, включително и колко е здрав бетона. На една висока сграда, дето ви я показах, всеки удар върху пирон 16 незакален, той влизаше с 5-6 мм навътре в бетона. И накрая, ето ви го колко струва този документ, този на Европейския съюз. Там пише, нито Европейската комисия, нито която и да е друга личност, която действа от името на комисията, е отговорна за използването
което може за което може да послужи тази публикация. За какво сте ми го написали това, като никой не носи отговорност? Аз не искам такъв документ. Не казват, дори и това не казват. Па италианците казват, при нас е зле, защото че ни вкарат затвора и всички сме навити на това, като междувременно обръщам внимание както на Националния център, така и на научната общност. Трябва да сте по-агресивни. Това с молбите там и ниските навеждания пред държавата, за да ви дадат едни мижави пари сега тук за нещо дребно, до нищо не води, вече трябва да се убедили 10 години и повече 12 години от земетресението в Перник. Това исках да ви кажа, да мислите за тия хора, които, защото не знам дали се осъзнава от публиката, каква отговорност се поема от всеки такъв човек. Аз съм се подписал днеска, че за 1000 души, че те могат да спят с децата си в сградата, а то продължава да тресе ли тресе. Благодаря за вниманието. Аз съм тренирал за разлика от други. Проверих си колко. Както очевидно Стефан да опит на вербалната практика, въпроси към него. Само моля да бъдете кратки. По-скоро коментар, отколкото въпрос. Предвиждате се в Турция след 20 колко години опит в създаване на капацитет в АФАТ, тези господа на снимката, си видя, че въпреки че те бяха най-подготвените в Европа и може би в топ 5 света също, за катастрофично земетресение не са подготвени и ако всичко около тях на ниво държава е хаос, защото те имат хора, има 50 000 човека, но няма кой да ги прати на правилните. Не само, аз тия, които контактувах в Албания, защото по едно време бях 10 дена сам там и ме пращаха с най-различни екипи, подготвеността им като оценители не беше добра. И на турците, пък и на много други. Ние, понеже може би имахме опит вече от Перник, много жесток. Но иначе, говориме само за външния вид. Ние бехме като бедните роднини, всеки с някакви стари дрехи там се завлекал, защото се завира. Иначе от ЛАСАГ беха домъкнали супер инструменти за изследване, ама те седяха кратко време. Извинявам, че се... Това не беше и другото, че всъщност опита, който той се трупа, казваш, че не се подготвят оценители, опита се трупа с реална работа. Колкото и хора да имат, те няма как да ги пращат 50 000 човека наляво надясно да... Естествено. Има и още много неща мога да кажа, още само... Значи, един такъв човек, той не може да върши тази работа повече от 2 седмици, да кажем. Аз на тия 3 седмици накрая бех като смазан човек, защото първо физически по цял ден се разходиш, пешай се катериш по стълби нагоре-надолу и психически тия сблъсъци с тия хора и с техните трагедии, няма да ви кажа как се отразява. Аз смея да твърда, че на тема психика съм доста здрав. Но наистина е ужасяващо. Тия хора, за които говорех, ние трябва да направим екипите. Те, освен че трябва да са обучени за различните системи сгради. Аз не знам студенти сега дали ги учат изобщо, да ги учат студентите на пакетно повдигащи плочи. А ти трябва да познаваш слабите места на една конструкция, за да можеш да я оценяваш. Давам примера пакетно повдигащи. Панели и какво ли не. Пруски сводове. Цялото многообразие е огромно. Някой трябва това да го знае, за да може да оценява. Те трябва да са обучени, екипирани, включително и психически подготвени. Благодаря ви. Аз благодаря за Димитър Писаков, аз много благодаря на инженер Куманов за това откровение на опитен конструктор и доброволец с голям опит. На предния доклад не можах да се включа, сега използвам възможността за едно изказване. Като продължение. Използвам всеки форум, където става дума за сеизмично инженерство и за риск, да обърна внимание на една грозна дупка в нашата нормативна уредба, отнасяща се до едни съоръжения с огромен вторичен риск. Това са хвостохранилищата. Нищо няма за тях. Има някакво парченце в правилник за ХТС общо положение 85-та година и в наредбата за минни отпадъци. Тези парчета по-скоро спъват проектантите да не могат да приложат нещо от А до Я. Говоря от скромен личен опит.
не знам какво трябва да се направи в тази държава. Това са ужасни съоръжения. И България в челната тройка в цялата история в тая област световна по жертви от такава авария. Изгори град 66. Благодаря ти. Лично аз абсолютно подкрепям професор Кислеков. Не само, а това става все по-актуално в светлината на факта, че сега хвостохранилище Люляковица на Сарел Медет, то е някъде до 80 метра от хвост направено, стената, може би има и някаква малка част отдолу каменно-насипна, нямам идея, но сега имат намерение да го настроят с още 80 метра, става 150 метра стена от хвост на хвостохранилище. Района, както знаете, в България няма райони с ниска сеизмичност, значи сме с висока сеизмичност и това почва да става доста интересно предвид и аварията, за която той каза. Показахте един документ, който не работи на Европейската комисия. Дадохте вашите препоръки и казахте бъдете по-агресивни. На научната общност. Добре, към кого? Държавата. Искайте повече пари, значи тия Добре, държавата е нещо общо казано. Интервюта по медии, работи след всяко земетресение, това в Турция трябваше да бъде използвано много по-жестоко. Не да си викаме, ама ние тук вършиме нещо, нищо не вършиме, трябваше да кажат шейкинг тейбъла, за който центъра се сънува от 100 години. Въобще няма никакво помръдване. В това време не ви кам за какви неща дават 40 милиона лева, примерно, за едни тотални бокуци, които се наричат планове за управление на речните басейни. Значи 1 тон непотребна хартия, надрусани пак на Световната банка за нищо. С 3 години закъснение го получаваме това нищо, а нямаме пари за шейкинг тейбъл. Аз бих се ядосал на научната общност. Ако трябва и протест бих направил. Наистина ви казвам. За това става дума. Интервюта по медии, разправи, критики на държавата, че нищо не прави. И всяко следващо земетресение трябва да се използва за това. Хърватско не го използвахме. Турция, според мен, не се използва достатъчно от тази общност и така нататък. Ако имате нужда от връзки с медии, няма проблем да ми се обадите. А защо не се появите от ваше лице? Ама аз съм си го казвал, колкото може. Колкото може, дадох след Турция, дадох сигурно 10 интервюта по телевизии, но аз съм много лесен. Държавата си казва, пак ли това? Националният център е тоя, не аз. Добре, благодаря. Аз благодаря. А може ли снимката от една карта, от там време? От кое? Снимката от когато казвате, ще покажа накрая на сграда. Ами защо ми е кошмара ли? Тая сграда. Не знам как се връща назад. Та. Сега да ви разкажа за тази сграда. Тази сграда е проектирана 8-етажна. Докато я построили, грубия строеж 8 етажа, си казали, я да турнем още 3 в Албания. Беше такъв хаос, всеки си прави каквото си иска, настроява, достроява. Още 3 етажа слагат. Като я правят готова, един слага още 1 етаж отгоре. Значи 8 етажна станала 12 етажна. Сградата нямаше здрава стена, беше доста напукана стените, но тя е стоманобетонов скелет. Обаче това проклет стоманобетонов скелет на втория етаж нещо правиха ремонт и аз влизам и виждам колоните бетона и с пирона и чука, като почнах да го вкарвам този пирон в бетона и си казах, леле майко, и тук е и бетона е, освен всичките тия селени деца и се случили. И аз да ви питам, да ви кажа какво казах за тази сграда. Защото на края на протокола, това дано някой, ако ще се занимава с такова нещо, да го научи. Значи аз на всеки протокол пишех така, сградата е повредена, нуждай се от подробно конструктивно обследване. Моята задача не е това, моята да кажа, но ще иска да спи. Нуждай се от подробно конструктивно обследване. Обитаема е, но няма никакви гаранции, че тя може да издържи афтершок с интензивност равна или по-голяма на последния преди проверката. Това с надеждата, че няма да се случи същия. Нали, ако е по-слаб, защото тя деградира всеки. Сиреч, това си ми беше нещо за мое вътрешно такова на душата оправдание и както и така се надявам, че нещо може да ми спаси задника, защото ако се случи силен афтершок и тя падне, аз не съм казал, че ще издържи всеки афтершок, камо ли пък референтния за района, според който трябва да я оценявам по тая хартия. Тази сграда
това беше ситуацията, че ти виждаш една, и аз за нея написах още нещо, предвид бетона. Отделно ти не мога да напишеш, че бетона в тази сграда е много слаб. Защото могат да преследват път тия деца го строили. И затова аз там написах така. Тази се нуждае от моментално, на другия ден да се направи, да започне подробно конструктивно обследване, като се обърне изключително внимание на качеството на бетона и армировката. Сиреч не казах, слаб е бетона. Казах при това обследване, моля, проверете си и вие си носете кръста. Тя има интересна история, тя затова ми е кошмар, защото се оказа, че в нея живее. Аз познавах един албанец до този момент и на този албанец тъста му живеел там. И той ми праща протокола, на който съм се подписал. Аз и вика, това ти ли си бе? Викам, аз съм. И той вика, кажи сега какво правим, тъста да бега ли, да не бега ли. Аз и на него не мога да кажа да бягаш, защото то освен това няма и къде да избягаш в Албания. В смисъл всичко беше на този хал. Та така. По принцип, тъй като аз на тази тема мога да говоря още цял ден, отново отправям покана към Камарата на инженерите. За такива неща имам много да разказвам за какво трябва да се внимава в такива случаи, така че ако искат някой ден могат да организират нещо.